Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Изслушването на подсъдимия за фалита на КТБ Цветан Василев в парламента взриви отново депутатите и започна с скандал между ДПС и ППДБ. Какво беше съдържанието на този трудно провел се разговор за най-големия финансов скандал в държавата с 11-годишна давност и защо се случва точно сега? Започваме. Хоспис за хора или пансион за животни? Институциите в неведение как съществува домът в банкия, в който изгоря човек? Предоставено е единен идентификационен код на съответна фирма, обаче под това излиза регистрация на пансион. И забележете, пансионът не е за хора, а е за животни. Какви схеми се използват за отварянето на нелегални домове? 3 обвинения заради 150 милиона лева държавни пари. Румен Гайтански Вълка и бившият шеф на банката отпуснала кредита. Стоян Мавродиев се издирват, а управителят на фирмата, кредитополучател Иван Георгиев, е задържан. Президентът Румен Радев няма да налага вето върху законовите промени, свързани с забраната на ЛГБТ пропагандата в училищата. Решението идва на фона на протести и контрапротести. Днес е Успение Богородично. Населението празнува днес, не е далече това нещо да се обяви празника за общо национален. Прекрасно би било. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. 24 часа след като човек изгоря в незаконен хоспис, стана ясно, че е възможно пред очите на институциите да се създаде дом за възрастни хора, който не отговаря на нито едно изискване за здравни услуги, за безопасност и нарушава закона. И най-абсурдното, домът в банки е на фирма, която има само една регистрация за пансион за животни и то на друг адрес. И още нещо също така абсурдно. Оказва се, че след проверка Агенцията за качеството на социалните услуги е изпратила сигнал до всички компетентни органи за нелегалната дейност на обекта. Но мерки не са взети. Сега вече след пожара и изгубения човешки живот всички институции се активизираха. Управителката беше задържана за 24 часа. Репортажът е на Карина Караниотова. Никой не е знал, че етаж от къща в центъра на банка се използва за настаняване на възрастни и болни хора. Сградата е частна, но до нея има свободен достъп. Местните жители разказват, че преди там са нощували бездомници. Горе имаше някакви фирми. Аз съм кабелната си плащал там. Ама спеха някакви ора там, чат път. Наркомани и такиви, които те беха. И как са спели тук? Кой ги е пускал да спят тук? То беше разтворено, госпожо. Сградата е на 3 етажа и е паметник на културата. Някога тук е имал дом за деца без родители. В момента на 1-я етаж има служба по геодезия и кадастър. На 2-я няколко лекарски кабинета и офис на кабелна телевизия, а на 3-я е незаконният дом за стари хора. Не е ясно как е регистриран незаконният дом за възрастни хора в банка. Това каза за БНТ заместник министъра на труда и социалната политика Лазар Лазаров. Въпреки това, от Агенцията за качеството на обществените услуги правят проверка през юни, която установява, че на адреса прибивават 11 лица. Нелегалният пансион е на фирма, която има регистриран пансион, но за животни и то на друг адрес. Става ясно, че не можем да установим собственик, не можем да установим фирма. Предоставено е единен идентификационен код на съответна фирма, обаче под това излиза регистрация на пансион
И забележете, пансионът не е за хора, а е за животни. В рамките на нашите компетентности сме се свързали включително и с кмета на общината, районния кмет, за предоставяне на информация, кое е лицето, което стопанисва обекта, за да можем съответно да насочим своите действия. Кметът на Банкя обаче каза, че разбира от медиите за нелегалния пансион. Знам кой би следвал да ме информира, тъй като това е, се оказа, незаконен такъв дом, но юни месец имам проверка, доколкото разбрах, от Социалното министерство и те не са ни информирали в онзи момент, че на нашата територия има такъв. Аз смятам, че би следвало, тъй като ние сме на местно ниво, ние на практика сме тук на терен. След инспекцията на Агенцията за качеството на обществените услуги през юни е изпратен сигнал и до полицията, и до прокуратурата, се казва в позиция от институцията. Полицията реагира едва с нощи след трагедията, като задържа за 24 часа управителката на незаконния дом. Вероятно възникват някакви въпроси. Кой и защо би следвало да затвори евентуално този незаконен дом? Това са въпроси към други институции, но не и към МВР. Оказва се, че правомощие за затварянето на дома реално няма никой, защото това не е лицензирана социална услуга и дори да работи на принципа на хотел, е трудно доказуемо, че в него се предлага обществена услуга, а не лична. А възрастната жена, пострадала вчера при пожара, остава с опасност за живота в Пирогов. Останалите три жени, които са живели в къщата в Банкя, са настанени в две институции. В България има 120 лицензирани места, които предлагат социалната услуга. В София са 29. 66 000 души пък имат правото да получат домашна подкрепа по програмата за социален патронаж. Домът в Банкя не е първият незаконен, който нито една институция не може да затвори. Същият проблем властите имаха и преди 3 години с дом във Варна, който продължи да работи въпреки отнетия си лиценз. С припомняне на един от най-трагичните случаи от последните години и изводът от тях, в студиото е Мария Чернева. Сега добър вечер, Мария. Да, определено, за да се опитаме да разберем какво точно става, погледът назад ще помогне. Май 2016 година във Варна. Пожар в дом за възрастни, дълголетие. Убита една жена, петима са обгазени. Юли 2021. Пламва Пловдивският хотел Дунав. Превърнат в старчески дом и хоспис. Юли 2021 година. Пожар в хоспис Свети Никола във Варна. Загива мъж, който е причинил пожара. Приет е в неадекватно психическо състояние. В рамките на 2021 година стават два пожара в, струва ми се, най-печално известният дом Свети Георги, при което загиват общо 8 човека. Дом за възрастни, който работеше въпреки отнетия си лиценз. В края на 2021 отново в дом за възрастни в село Рояк край Варна, отново гори огън и отнема живота на 9 души. Сега прави впечатление изключителната концентрация на такива инциденти в района на Варна първо, но освен това, можем ли да видим нещо общо като причина за тези беззакония? Да, разбира се, поне те са много очевидни за мен. Но първо за безсилието на властта да затвори дома в Банкя, подобно на Свети Георги във Варна. И след двата пожара той продължи да работи, но вече като заведение, което дава квартири под наем. Не знам дали някой в държавата си е направил труда да провери, но голяма част от така наречените нелегални хосписи или старчески домове функционират вече така. Регистрирани като търговци, никой не може да ги упрекне, че дават стаи под наем, например. Но държавната политика или липсата й прави подобни домове съвсем закономерни. Истината е, че държавните домове за възрастни са твърде малко, а навсякъде нуждите са огромни. Лицензираните домове са по-скоро изключение, защото за да отворят, да отговорят на всички изисквания, цената на услугата скача към 150 лева, че и нагоре. 1500 лева, че и нагоре. Така че единствените достъпни са тези, като в Банкя и Свети Георги, и те се пълнят въпреки лошата им слава. Само си представете, ако всички те бъдат закрити, какво огромно напрежение ще се натрупа. Прави впечатление обаче още нещо. Не само това, че не могат да се позволят хората в по-скъпите домове, а това, че повечето нелегални хосписи са в курортни дестинации. Какво означава това? Каква е схемата?
Да, във всички случаи говорим за бивши хотелски или почивни бази, превърнати в домове. Това е база, която, особено около COVID-епидемията, остана пустееща и при огромния дефицит на грижа в системата, хосписите или домовете за възрастни се оказаха златна, буквално казано, възможност да се запълнят. Може би по-задълбочения анализ ще покаже, че Варна вероятно е поела голяма част от хората в Източна България. Банкя заради незаетата си хотелска база, част от нуждите на София. Така че случаят в Банкя открехва за пореден път завесата на целия този сенчев сектор на социалните услуги. И този пожар отново разкри проблема, който явно властите трябва да решат. Сега към парламента, където днес изслушването на подсъдимия за фалита на КТБ Цветан Василев предизвика много високо напрежение сред депутатите. Макар и с затруднения, включително и технически, Василев, който продължава да се намира в Сърбия, беше изслушан чрез видеовръзка. Като технически организатор на подготовката за удара срещу КТБ, така Цветан Василев определи Пепи Еврото. Според него Делян Пеевски пък е вдъхновителят на удара срещу банката. Смята още, че именно тези, които са инсталирали Гешев, са го отстранили като главен прокурор. Да видим. С удължаването на пленарното заседание, комисията за нотариуса и Пепи Еврото беше под въпрос, а с това и изслушването на Цветан Василев по Вайбър. Администрацията на Народното събрание направи усилия да попречи на работата на Временната комисия. Ние като членове на Временната комисия сме осигурили тази техническа възможност за осигуряване на нормалната работа на комисията. Корупцията не се бори като се разхождаме с парламента с тон колонки. Все едно сме на къмпинг. Възраждане поискаха проверка на кворума. Такъв нямаше и в почивката в уречения за комисия час 14.30 връзката с собственика на фалиралата КТБ Цветан Василев, който от години пребивава в Сърбия, беше осъществена. Към настоящия момент не мога да кажа кога ще започне заседанието на Временната комисия. Втори път липса на кворум, едночасова почивка и комисия. Цветан Василев изчака 20-ти на минути обидите между депутатите. Кой е точно ред от вътрешните правила? Решихте, че издирвано лице от Интерпол, червена бюлетина, афериста на века, престъпник, който се издирва от Интерпол от цяла Европа, който се укрива в близка на Кремъл държава. Нещо на Надежда Йорданова, да ви казваме, руската матрошка Йорданова. Ако някой във времето на фалита на КТБ може да е най-наясното с отношенията вътре и връзките, явно това е ДПС. В началото на изслушването Цветан Василев отговори на Хамид Хамид. Аз не съм престъпник, а съм обвинен. При това съм обвинен от бившия главен прокурор Иван Гешев, който беше изхвърлен като главен прокурор и от прокуратурата заради уронване на имиджа на съдебната власт. Освен това, не съм издирван от Интерпол. На въпрос, кой стои зад инициалите ДП1 в документите по делото, Василев обясни, че КТБ кредитира активно проекти на семейството Пеевски-Кръстева до средата на 2013-та, когато Василев разбрал, че Делян Пеевски няма намерение да си връща кредитите. От тогава са свързани вероятно тези мои кратки резолюции. Тези кредити не са били особено добре обезпечени и ние поискахме допълнителни обезпечения, на което той отказа. Паралелно са се движили процедурите в столичното следствие в прокуратурата, водени от неговия приятел Петю Петров Еврото. Василев каза, че познава Пепи Еврото лично, запознал се с него чрез Пеевски. Дори тримата имали апартаменти в една и съща сграда в Банско. Според Цветан Василев, именно Пепи Еврото е главният технически организатор на подготовката за удара срещу КТБ. Ами нямам никакво съмнение кой е вдъхновителят. Това е Делян Пеевски, а интелектуалният изпълнител Петю Еврото, той не е просто изпълнител, той е интелектуален изпълнител. И допълни, че цитирам, тези, които инсталирали Гешев,
те го отстранили като главен прокурор, като ги назова. Унеси, които контролират Висшия съдебен съвет, то е ясно. Делян Пеевски и Бойко Борисов. От ДПС прочетоха какви са обвиненията срещу Цветан Василев. Ръководената от вас организирана престъпна група, извършвайки 146 престъпления, е източила общо 3,6 милиарда пари на вложителите. С тези пари ли финансирате тези две руски партии, Възраждане и ППДБ? Кога ще се явите пред българското правосъдие да отговаряте за тази щета? Василев изброи компании, чийто собственик са били дъщерни фирми на КТБ. Доказателство за това, че фирмите са имали общо с корпоративна търговска банка, е факта, че за всяка една от тях са постъпили някакви, макар и минимални средства в масата на несъстоятелността, която е управлявана и е изцяло под контрола на вашия бос, господин Пеевски. Делян Пеевски, Лозан Панов и Калин Стоянов не дойдоха на изслушването. И в деня, в който беше изслушан Цветан Василев, обвинения по аферата с заема от Българската банка за развитие за Румен Гайтански Вълка. Бившият шеф на Държавната банка за развитие Стоян Мавродиев ще бъде обвинен за длъжностно присвояване в особено големи размери, а Румен Гайтански за подбудител на Мавродиев. Третият обвиняем е Иван Георгиев, управител на фирма Roadway Construction, получила скандалния кредит от 150 милиона лева. Иво Никодимов следи разследването, сега го включваме на пряката ни линия. Иво, стана ясно, че разследването е започнало още през октомври 2022 година и е било прекратено. Сега въпросът е какво се е променило, че е било възобновено. Добър вечер. Да, прекратено е в началото на май 2023 година, но постановлението тогава е обжалвано пред апелативната прокуратура, която от своя страна няколко месеца по-късно също потвърждава прекратяването. Тогава е използвана и последната възможност акта да се атакува пред главния прокурор. В началото на тази година, през месец януари, Върховната касационна прокуратура се произнася, като установява, че, както е записано в постановлението за прекратяване, наистина престъпление по служба няма. Но не са проверени всички факти и обстоятелства и не е проверено дали няма данни за друго извършено престъпление. Така прекратяването е отменено от Върховната касационна прокуратура и на 12 януари тази година работата по случая се възобновява. Трябва да отбележим, че това разследване минава и през други трансформации. Първо през ноември 2022 година е възложено да се разследва на ГДБОП, но там установяват, че разследването трябва да се води от следовател и съответно е прехвърлено на следовател. А пък през пролетта на тази година, след поредните законови промени, компетентният орган да разследва този вид казус се оказва Комисията за противодействие на корупцията и така е възложено на тях. 5 години след отпускането на кредита от близо 150 милиона лева и година и 10 месеца след началото на разследването вече има трима обвиняеми. Касае се за длъжностно присвояване в особено големи размери, представляващо особено тежък случай, за което е предвидено от 10 до 20 години лишаване от свобода, конфискация на част или цялото имущество. От общо тримата обвиняеми на двама обвиненията ще бъдат повдигнати в бъдеще време. Това са бившият шеф на ББР Стоян Мавродиев, сочен за основен извършител на присвояването, и на Румен Гайтански, сочен за подбудител. Причината – двамата ги няма на известните адреси, не отговарят на телефоните си, за да бъдат призовани. Щателно издирване на лицата, да се установи дали се намират на територията на републиката или са извън страната. На този етап в прокуратурата не са представени данни, които с категоричност да показват, че Мавродиев и Гайтански са напуснали страната. Има само оперативна информация за преминаване през вътрешна за Европейския съюз граница, но тя трябва да бъде проверена. Доказателства се събират и в момента и е възможно както Гайтански и Мавродиев, така и други участници в крупната кредитна афера да се здобият и с още обвинения. А именно визирам пране на пари с оглед паричния поток следствие на отпуснатия кредит. Според Комисията за противодействие на корупцията, част от парите в размер на 30 милиона лева са послужили за плащане на
заем на ТЕЦ Варна към търговска банка Дебанк. Собствениците на ТЕЦ Варна ще бъдат ли разпитвани като свидетели, както и служители на Кристална вода, които всъщност са извършили плащането към Дебанк? Това ще бъде подложено на преценка от разследващите органи и наблюдаващия прокурор. Предполагам, че те ще преценят че трябва да се проследи пътя на паричния поток след усвояването на кредита. Не мога да кажа към момента какво точно и какъв реч ще бъде извършено. Единственият от обвиняемите, който е открит, е управителят на Roadway Construction Иван Георгиев. Той е задържан към момента за срок от 24 часа. Предстои да бъде направена преценка каква мярка от наблюдаващия прокурор, каква мярка да се вземе. Политическите коментари от последните дни станаха повод от прокуратурата да представят подробности за работата по аферата. Първоначално разследването започва в края на октомври 2022 година за престъпление по служба, след получен в прокуратурата сигнал за отпуснатия на гайтански кредит. Първоначално работата е възложена на ГДБОП, но те предлагат да се прехвърли на следовател и тогава това е сторено. След проведено разследване, с постановление от 5 май 2023 година, наказателното производство по делото е било прекратено, тъй като наблюдаващият прокурор е приел, че не са налице доказателства за престъпление по служба. Прекратяването е потвърдено и от апелативната прокуратура и тогава казуса отива на контрол във Върховната касационна прокуратура, която също установява, че доказателства за престъпление по служба няма. Но са констатирани пропуски в разследването, съответно и непълнота в фактите по случая, тъй като не са били изследвани част от връзките между дружествата, които по някакъв начин са били свързани с този кредит. Така, на 12 януари тази година от Върховната прокуратура отменят постановлението за прекратяване. И делото е върнато на наблюдаващия прокурор за продължаване на разследването. Разпитани са свидетели, включително пред съдия. Изискана е допълнителна документация от Българска банка за развитие, от ДАНС, от териториални дирекции на Национална агенция за приходите и други действия. Наблюдаващият прокурор е отправил искания към Софийски градски съд да ни бъдат разрешени тези претърсвания и изземвания. Петрова се обърна и към политиците, които коментират работата на държавното обвинение. И да призова към ненамеса, политическа ненамеса в нашата работа. Прокуратурата не се съобразява с политическия тайминг. Натискът върху съдебната власт, включително чрез внушения, да съобразява поведението си с политическите стремежи, е намеса, политическа намеса в нашата работа. Да, но действията на прокуратурата и днес дадоха повод за политическа конфронтация. Проговори и Делян Пеевски. Знаете, партийни лидери вчера обвързаха активизирането на разследването срещу Гайтански с битката Пеевски-Доган. Лидерът на ДПС не разясни има ли нещо общо с казуса с заема на ББР, но атакува президента. На фона на скандалите Бойко Борисов призова да се успокоят страстите и да се намери формула за управление след поредните предсрочни избори. Вера Александрова обобщава позициите. На обвиненията на ППДБ и Възраждане към Делян Пеевски, че използва прокуратурата като бухалка срещу опонентите си, той отговори така. От партия на Кеша и от проруската партия, от най-големите мафиоти, слуги на Путин в България, питайки те какво правят и защо прокуратурата нищо не прави по маса разследвания. Защо? Кой обслужва? Тях с удобния им главен прокурор. Тъй, че тези фокуси, които се опитват да прилагат на друго място. От ППДБ попитаха защо антикорупционната комисия се е задействала срещу Румен Гайтански, но си затвари очите за заема на Булгартабак. Настояват шефа на антикорупционната комисия Антон Славчев да бъде освободен от поста. Защо антикорупционната комисия може да работи по единия заем, който в момента губи на държава 140 милиона, не работи по другия заем, който е почти със същия размер и също не си плаща към банката нищо. И за мен отговорът е ясен. Господин Пеевски насочва към единия, но пази от другия. Бойко Борисов напомни, че се е борил с Румен Гайтански и когато е трябвало, го е уволнявал. Според него е добре, че прокуратурата се е задействала. Съгласен е с Кирил Петков, че трябва да се провери и Булгартабак. Колкото аз съм се борил, никой не се е борил. И успях. Господ бави, но не забравя. Оказва се, че така и нашите
съдебна система в един момент. Борисов апелира също за успокояване на напрежението между политическите сили, за да може след изборите този път да се излъчи правителство. По начина, по който в момента се държат всички политически партии, спокойно може да говорим за следващите 8 избори. И затова аз искам да ги призова отново. 7 пъти правим едно и също нещо. И затова не отговаряме на нападките, да можем да направим правителство след това. С тези обиди в момента никой нищо няма да може да направи. Кирил Петков се съгласи, че порочният кръг трябва да се прекъсне, но подчерта, че в този парламент партиите си нямат доверие. Предложи вариант, който да се обсъди. Какво ако всички се откажем от постове, от министри и помислиме за един общественик, равно отдалечен, който да има не доверието само на партиите, а да има доверието на обществото. Това го направиха в Италия при Марио Драги, може да е добър модел и за България. Според Делян Паевски се бави процедурата с формиране на служебен кабинет. Президента се пече мистер Кеш, чужбина, с антуража си, от касиери, от Николай Копринков, харчи, откраднатия кеш. А вие, колеги, разходете се днес в парламента. Вижте къде приема проектопремиерката и кои хора на президента обикалят всеки ден в кабинета й. БСП смятат, че процедурата се движи в разумни срокове. Кандидата за министър-председател се нуждае от време, за да види кои министри трябва да предложи, кои ще останат от старите министри, кои ще бъдат заменени. Нормален процес. Това не може да стане за 48 часа. В крайна сметка говорим за управлението на държавата. БСП са съгласни, че най-важното след изборите е да има стабилен кабинет, който да се захване с сериозните проблеми на държавата. Виждаме в месеците след изборите политически процеси, които се развиват с изключително висока скорост и повдигат въпроса какви биха били резултатите, ако изборите бяха сега. Специално за БНТ Галъп направи изследване между 1 и 9 август и ето какво показват резултатите и моментната снимка. Първи са ГЕРБ СДС, а втори ППДБ. На този етап е трудно да се определи кой действително би завършил на второ, трето или четвърто място, отбелязват социолозите. Според тях на яснотата на явяване на изборите и разпадът при различните формации допълнително затрудняват картината. Показват и известно цялостно разколебаване в електоралния корпус на ДПС. Социологически експеримент с директен въпрос за избор между формации на Ахмед Доган и Делян Певски дава почти единодушна подкрепа сред електоралния сегмент за Ахмед Доган. Изборният процес обаче по правило е подчинен на прагматични фактори, както и на скрити вотове, които са трудно ловими в анкетна ситуация. Това уточняват от Галъп. Другата формация, която буди интерес, е БСП. При тях не е ясно дали и как ще се отразят процесите на вътрешни противоречия, както и на външна консолидация. Експериментът с анкетната карта показва, че ново обединение не повлиява чувствително на потенциални резултати. На сравнително удобна позиция за атака на 4% летва са Величи, които претърпяват обаче и видима щета от ситуацията. Директен въпрос показва, че потенциалът около Ивелин Михайлов е по-висок от този при Николай Марков. Виждаме и нещо интересно. Меч с 3,4%. Толкова за политическите страсти на деня. Днес е голяма Богородица, денят на Успението на Божията майка. Според българския патриарх Даниил би било прекрасно днешният голям празник да се обяви за официален и неработен, както е, например, в Гърция. Така, преди повече от 10 години, Разпети петък беше включен в почивните дни преди великденските празници. Много български градове, като Варна, например, които празнуваха днес деня на града си, хората почиваха. Пачковският манастир пък отбеляза днес храмовия си празник. Как вижте? В деня на Успението на Пресвета Богородица, стотици вярващи от Кюстендил и региона дойдоха в църквата, носеща нейното име. Тържествената литургия отслужи лично българският патриарх Даниил. Освен храмов празник за църквата, днешният ден е и духовен празник на Кюстендил, известен още като Панагия или приготвяне на хляба, с който Исус Христос нахранил учениците си. Патриархът освети хлябовете и се помоли за здраве и благоденствие. Винаги да идваме при Божията майка и да изпросваме нейното застъпничество, нейните молитви. Защото, вижте, Господ Исус Христос от нея прие нашата човешка природа.
В южната ни съседка Гърция днешният празник се отбелязва особено тържествено. Той е известен като летния Великден и днес не се работи. Предвид, че Мария е най-разпространеното женско име не само в Гърция, но и в България и почти всяко семейство празнува, възможно ли е и тук на голяма Богородица да не се работи? Чудесно би било. Ето, този празник е на много места в България. Почивен ден за конкретната община. Днеска празнува и Гоце Делчев е почивен ден за общината. Варна мисля, че също така. Тук Кюстендил, много места. Така че ако за толкова и те са значими общини, ако населението празнува днес, не е далече и това нещо да се обяви празника за общо национален. И прекрасно би било. Смятам, че празника трябва да бъде направен официален, защото е един от най-големите християнски празници. Да припомним, че по подобен начин през 2010 година тогавашното правителство обяви Разпети петък за официален празник. Днес жителите на Варна почиваха. Варна празнува на голяма Богородица за 31-ви път. Решение взето в зората на демокрацията. Пожелавам си да бъдем здрави, благословени и да живеем в един бързо развиващ се и модернизиращ се град България, каквато именно смятам, че е и Варна. На Успение Богородично храмов празник отбелязва и Бачковския манастир. Стотици поклонници от България и чужбина дойдоха в Светата обител, за да почетат чудотворната икона на Божията майка и да се помолят за здраве. Николета и Кристиан от София избраха днешния ден, за да се венчаят в манастира. Днешния ден за мен винаги е бил много важен. Първо, че аз съм кръстена на днешния ден и сестра ми е кръстена на днешния ден и той е голям семейен празник. И някак си успях да повлияя по този начин на съпруга ми и решихме точно днес да сключим и ние нашия църковен брак. На днешния ден преди 2000-летия Божията майка починала, но смъртта й била лека като сън, затова я нарекли Успение. Народът ни я почита като закрилница на майките и семейството и в трудни минути именно към нея отправя молитвите си, а тя се отзовава. Сега по темата за водните режими в страната, жесток проблем, който се разраства. Само за месец броят на населените места с режим на водата се е удвоил. Това показват данните на неправителствения сектор. И да видим какво има на графиката. Ще разберем от нея, ако я покажем, че от ВИК операторите в страната отчитат 297 населени места, които нямат вода или частично нямат вода. По данни на Асоциацията на природните паркове обаче, тези населени места у нас, градове и села, са 458. И общо на воден режим имаме в момента между 400 000 и 430 000 души. Ежедневно у нас, които се сблъскват с този проблем. Нека да си припомним, че днес е 15 август 2024 година и живеем в Европейска България. Имаме тези резултати. Едно от местата с режим на водата от началото на юли е известното софийско село Чавдар, в което има части останали на сухо повече от 45 дни. За това сега ще ни разкажат Светелина Катанска и Дамян Донгов. Вижте. Над 1100 са жителите на софийското село Чавдар. От месец и половина населеното място е на режим на водата, като в части на селото няма вода повече от 45 дни. Чавдар в този момент е жажда за вода, страх и лъжа. Нищо друго няма сега в момента в Чавдар. Защото нещата не са от днес, от вчера. Нещата започнаха 85-та година с един бум на дизентерия в Чавдар и затвориха болницата заради Чавдар. И 86-та година се направи новия водопровод. Какво искаме? 2024-та година отново ли пак да стане това нещо? Бум на някаква епидемия. Преместих се да живея в горната махала и от тогава, от 74-та година, се боря постоянно за водата. Сега нямам вода от 45 дена. Де взимате вода? Вода взимам от съседа, защото има бунар, през пътя слагам дъски, маркучи и се спасявам по някакъв начин. Обикаляме на Будят, на Златица, на Антон, на Спасово кладенче, къде има водица да си налеем. Общината вече е изградила нов водопровод по две от улиците в селото. И разрешихме там на около 30 домакинства проблема. В момента имат вода. В високите части на селото няма вода, не достига. Според един от общинските съветници, мерките са закъсняли. Трябваше да се вземат някакви мерки, за да бием сондажи
да може населението да не остава без вода. По разпореждане на общината и местното ВИК, всеки ден Симо Симов кара със своята водоноска по 4 пъти вода до празните резервуари на селото от съседния град Златица. От 4 години карахме на село Карлиево. Миналата година имаше проблем с църквище, с душанци. По колко литра вода на ден карат? 100 000 литра всеки ден караме за село Чавдар. От общината вече търсят решение на проблема. Първата крачка, която ще направят, е да разширят един от резервуарите, за да може да се събира в него повече вода, когато има. От месеци наред не седиме с кръстени ръце, а сме започнали геофизични проучвания за допълнителни водоизточници алтернативни. Ще се разшири едно водохващане. Ще се намерят още водоизточници допълнителни и ще се изградат резервуари. Почти 100% от мрежата в селото е подменена с нова. И днес обаче местното ВИК продължаваше да търси течове, така че да се гарантира, че няма загуби по тръбите. Търсят се и незаконни включвания. По-малко от една трета от водата, която влиза в резервуара, минава през водомерите. Тоест, смело мога да кажа, че имат нелегални връзки и това кара хората да използват неразумно водата и оттам идва и техния проблем. От ВИК София са категорични, че трябва да се разработят нови алтернативни водоизточници, тъй като високите температури и недостатъчните валежи могат да се превърнат в трайна тенденция. Президентът обнародва промените в закона за училищното и предучилищното образование, които забраняват пропагандата на нетрадиционна сексуална ориентация в училищата. В тази връзка два протеста се събраха на триъгълника на властта, единият срещу промените, а другият в защита на тези промени. Йоана Миланова включваме, тя проследи протестите, за да обобщи информацията сега. Здравей! Добър вечер. Без напрежение протича протеста против законовите промени. По-рано днес участници в него съобщиха, че са сигнализирали СДВР за получени съобщения с заплахи, но до момента ситуацията е спокойна. Иначе протестът преминава под мотото вето на закона на омразата, въпреки че стана ясно, че промените вече са обнародвани. Хората тук се притесняват, че промените ще доведат след себе си нови и нови поправки, които ще отключат голяма омраза срещу различните. Ето и коментари от протеста. Това е закон на омразата, още повече, че този закон, той е абсолютно копиран от закона в Русия, който от забрана в училище да се говори за лъгбата и хората, прерасна на забрана навсякъде да се говори за лъгбата и хората, което е много се надявам да не се случи и тук. Понятието за пропаганда, популяризиране е толкова широко дефинирано, че буквално не става ясно какво ще бъде забранено. Не ставайки ясно какво ще бъде забранено, ситуацията става изключително рискова за деца, за учители, особено такива, които са с различна сексуална ориентация или дори изглеждат така. От другата страна на триъгълника на властта се провежда друг протест. Той е обявен в защита на семейството и децата. За него съобщи вчера в социалните мрежи лидерът на Възраждане Костадинов. От този протест пък се чуват скандирания, че няма да бъде допуснато лъгбата и вмешателство върху децата. Ето какво казаха протестиращите там. Протестът, който ние организираме, е в защита на нормалността на децата и на семейството, срещу опитите да бъде прокарвана както в училище, така и в обществото ни като цяло античовешката джендър идеология. Ние искаме децата ни да не бъдат подложени на външно вмесателство, на натиск, на неща, които са против тях. Защото това нещо да бъдат питани какви искат да бъдат и как се определят в една ученическа възраст е против тях. И двата протеста протичат при изключително засилено полицейско присъствие, но отново повтарям, напрежение няма. Йоана Миланова за една тема, която буди много противопоставена, но много и спекулации и дезинформация. Сега информация от последните минути. Буквално масов бой на женския пазар. Има стрелба и ранена жена. На място вече е Иво Никодимов, когато включваме с още информация за това. Какво се случва, Иво?
Добър вечер. Това, което се случва, че масовия бой тук в сърцето на женския пазар е възникнал след скандал в така една голяма фамилия, семейен скандал, може да се каже. Това са хора, които живеят ето тук в тази сграда, където се дават самостоятелни стаи за гости. Сбиването е било доста сериозно. Както ти каза, има една ранена жена. Както виждате, използвани са всякакви подръчни средства в този бой. Задържаните са 7 души, иззете и един газов пистолет, за който има данни, че по време на самото сбиване е употребен. Всичко е приключило след намесата на 6 полицейски екипа, които са дошли тук на място. И сега обстановката вече през последните минути се успокои. Както ви казвам, отново повтарям, 7 задържани и една пострадала жена, която линейка откара в лечебно заведение, тъй като е с рана на крака, която трябва да бъде обработена в болница. Състоянието и не е тежко, доколкото разбирам. Това искам да уточним само. Да, състоянието на жената не е тежко. Тя сама се качи на линейката. Интересното обаче е, че нашия екип пристигна около 5 минути преди да дойде линейката тук. Хората казват, че се е чакали повече от 30 минути, но както знаем, в София има проблем с броя на линейките и екипите на спешна медицинска помощ, които обслужват град, който е почти 2 милиона. Благодарим ти много за информацията. Разбрахте, конфликт прераснал в бой от обитателите на самостоятелни стаи за гости с емоционални клиенти. Сега обаче да погледнем и към основните международни новини. Нов кръг от преговори за прекратяването на огъня в Газа и освобождаването на израелските и чуждестранните заложници там започнаха в катарската столица Доха. От Хамас обявиха, че няма да участват в разговорите, но след срещата посредници ще информират нейни представители. Израел и Хамас взаимно се обвиняват за липсата на резултат, но сега нито една от страните не изключва възможен пробив. Източник на Reuters от израелската делегация твърди, че премиерът Нетаняху този път е дал значителна свобода на действие по някои от ключовите спорни въпроси. Преговорните екипи, начало с шефовете на Мосад, ЦРУ и египетското разузнаване, обсъждат оставащите пречки пред споразумението. След спорните въпроси са присъствието на израелски войски в Газа, последователността при освобождаване на израелски заложници и ограниченията за достъп до северната част на ивицата. Хамас отхвърля всякаква роля на Израел и Съединените щати в следвоенното устройство на Газа. В същото време групировката е информирала посредниците, че ще продължи участието си в преговорите при наличие на сериозни предложения от Израел, които са в съответствие с по-ранни палестински инициативи. Според Вашингтон за сега няма индикации Иран да е оттеглил заплахата си да атакува Израел. Пентагонът вече разположи флотилия и бойни кораби в Близкия изток за защита на еврейската държава. Техеран заяви, че само споразумение за спиране на огъня в Газа ще предотврати пряк ирански удар срещу Израел. Семейства на заложници протестираха в Тел-Авив пред централата на партията Ликут на премиера Нетаняху. Казвам на преговорния екип, ако не бъде подписано споразумение днес или през следващите дни, не се връщайте в Израел. По-добре останете там. Кажете, че Нетаняху осуетява споразумението, че нямате мандат. Жителите на Газа също очакват добри новини от Катар на фона на вече повече от 40 000 жертви и поредни израелски удари в Рафа и Хан Юнис. За съжаление, от началото на преговорите премиера Нетаняху блокира дискусиите, като не дава достатъчно правомощия на преговарящите. Надяваме се, че Нетаняху и неговото правителство ще подходят по начин, който позволява намиране на решение, защото на хората им дойде до гуша от войната. Охранителят на Хамас, убил израелски заложник в понеделник, е действал като акт на отмъщение против инструкциите, след като е научил, че двете му деца са загинали при израелски удар. Това заяви говорител на въоръженото крило бригада Ал-Касам. Времето на публикуване на съобщението вероятно е опит за засилване на натиска върху Израел за преговорите в Доха. На деветия ден от украинската офанзива в Курска област, Русия обяви, че ще изпрати допълнителни сили в Белгородска област, която също граничи с Украина. Град Сурджа вече е под украински контрол. Командващият украинските сили докладва, че от началото на операцията в Курска област украинските войски са превзели 1150 квадратни километра територия и 82 населени места. Украина заяви, че армията й ще позволи евакуацията на цивилни от Курск в Русия и ще създаде буферна зона в района, където се водят боевете.
след като разследване в Германия установи, че украинец е основният заподозрян за саботажа на газопровода Северен поток, американските издания Wall Street Journal и Financial Times разкриват нови подробности. Според публикациите, цялата схема е струвала около $300,000 и била одобрена лично от президента Зеленски. Но ЦРУ разбира за плана и го кара да спре. Атака все пак има и е по нареждане на тогавашния командващ украинската армия генерал Залужни. Украинските власти категорично отричат участие. Какво установи разследването в Германия? Разказва Тоня Димитрова. Мистериозни експлозии, метанов теч и гейзери във водите на Балтийско море. Месеци наред саботажът на газопровода разпалваше конспиративни теории и взаимни обвинения между Москва и Запада. Новината за заповедта за арест беше съобщена първо от шведския вестник Експресен. Германските власти отказаха коментар. Заподозреният се казва Володимир Журавлов, 44 годишен. Мъжът е бил последно в Полша, която получава германската заповед за арест, но украинецът напуска страната и се връща в Украина преди да бъде задържан. Малко е странно, че мъжът е издирван от германските власти, но заповедта за арест не е обявена и регистрирана в системата на Шенген. Ето защо той просто напуска Полша без препятствия. Според германската обществена телевизия ARD, предполагаемите извършители на саботажа са наели германска яхта, наречена Андромеда, през септември 2022 година. С нея са потеглили на пътуване в Балтийско море. Следователите са идентифицирали и двама други украински граждани, мъж и жена. И двамата са опитни водолази и се смята, че те са прикрепили експлозивите към тръбата. На 26 септември същата година взрив, недалеч от датския остров Борнхолм, предизвиква непоправим теч в Северен поток 1. Германската обществена телевизия ARD съобщава още, че украинските военни или разузнаването са замесени в атаката. Това, че заподозреният е украинец, е едно, но не може да се вадят заключения, че това означава и участие на определени държави. Това със сигурност трябва да се разследва. Атаката срещу газопровода беше тежък удар срещу Русия. Преди нея тя доставяше 46% от природния газ в Европа, а в последствие делът на руския газ падна до 16%. До края на август НАСА трябва да реши как да върне блокираните на Международната космическа станция астронавти. Става дума за Бари Уилмор и Сунита Уилямс. Те отпътуваха за Международната космическа станция в кораба Starliner на Боинг на 5 юни, като престоят им трябваше да бъде 8-дневен. Завръщането им обаче се забави заради неисправностите в двигателите. Сега ръководството на НАСА трябва да избере как да върне Уилмор и Уилямс, дали това да стане отново с Starliner или с конкурента на Boeing SpaceX, собственост на Илон Мъск. А ако правителствената космическа агенция се възползва от услугите на американския милиардер, капсулата ще може да каца на Земята през февруари до година, но това би било голям удар по репутацията на Boeing. Така се разделяме. Спокойна вечер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.